В Бостън ядох един стек, който тежеше. Колко унци беше? Това да не е Флинстон? Точно. Флинстон, да. Ама точно. Ето такъв стек. Точно. Толкова дебел с кокова сряза. Ма не се каже Флинстон, но точно този. Да, да. Брутален стек. Направо. Те така ги наричат на някои места. Флинстон, защото пържолата е грамадна. Да, да. Успя ли да го изядеш? Не. Има в много ресторанти, така съм чувал в Щатите, че има в менюто част, в която главният готвач, ако успееш да го изядеш, ти е без пари. Да, ти е без пари, но иначе си го плащаш, да. Някакви неимоверни порции. Много така интересно звучи. Това беше някакъв стейкхаус много, много добър там. Интересно, че в България не го правят това. Сигурно се притеснява, че ние ще изядем всичко. Тук аз познавам доста хора, които ще го изядат. Мисля,